Фискалните съвети бяха създадени по общо решение от страна на страните членки в Европейския съюз, т.е. той стана такава структура, стана задължителна абсолютно за всички, от гледна точка на така наречените добри практики. Т.е. видяло се, че в държави, където има фискални съвети, правителствата лъжат по-малко. За да е ефективен един фискален съвет, той трябва да прави собствена макроекономическа прогноза. Защото в момента нашите собствените ни функции е да оценява това, което произвежда правителството и да кажем, че подкрепяме или не подкрепяме в случая тази прогноза. Практиката показва, че реално поне една година, даже и повече минава, преди да заработят останалите фискални съвети. Ние общо взето доста бързо се организирахме, давали сме становище на правителството по всички основни документи, но основното това, което е фиксирано, е становището по пролетната макроекономическа прогноза и по проекта на тригодишна бюджетна прогноза и конвергентната програма. Дали сме и още няколко становища, които са просто по текущи документи, по промените в закона, за устройствения закон за бюджета и така нататък. Работи вече действащ сайт. Всеки, който се интересува от становищата на Фискалния съвет, може да посети сайта fiscalcouncil.bg. Може да ги види. Първо, не може да съветваме премиера, ние нямаме такава функция на Фискалния съвет. Освен това, изобщо не влиза в задълженията ни. Ние нямаме позиция като Фискален съвет. Мога да изразя само лично становище по този въпрос. Така или иначе, аз винаги съм го казал, че съм пристрастен, тъй като заедно с Цветан Манчев, който беше подуправител на Централната банка, бяхме първите хора, които ръководеха групата за влизане в тъй нареченото предверие на еврозона ERM2. Точно така. За малко не успяхме, но мисля, че направихме и постигнахме много добри резултати и работа. Да, но нещата се промениха. Според мен нищо не се е променило. Промениха се в политически аспект и се промениха точно от нищо неправенето и прекалено голямата бюрокращина. Ако ще има Европейски съюз и ще има еврозона, България при всички положения има, има изгода да бъде член на еврозоната. И сега ще ви дам един пример с това, което тече в момента, с стрес-тестовете на европейските банки, които изгледаха миналата седмица, и стрес-тестовете, които предстои да бъдат оповестени след две седмици в България. Голямата разлика между българските банки и европейските банки не е толкова в резултатите, макар че резултатите на нашите банки са много по-добри. Да кажем, основните показатели средно са около 15-30% по-добри спрямо минималните регулаторни изисквания за ниво на капитала, печалбите и така нататък. Но нашите банки, ако нещо се случи и има проблем, както беше случая с КТБ, за тях не стои ЕЦБ. И всъщност това, което се случва, кой ще ти помогне в една такава ситуация, защото нека не забравяме, че има не само лоши, ами има просто лошо стечение на обстоятелствата, промяна на икономиката, икономически шокове. Ето сега в момента отново в света се обръща посоката на икономически растеж, т.е. очакваме да се забави растежа, оттам ще се забави заетостта. Всичките тези аспекти, които влияят върху дейността на всеки един икономически субект. Не е въпрос само на злонамереност, както много хора мислят, че банките са. Всъщност, аз пак в началото се връщам, банките са една от най-добре функциониращите и управлявани системи в България.